акцията, няма как да стане. И околната среда, не знам, те попадат после, неминуемо, в Окалопия, в Германия, след това и други страни го направиха. Гледне малко по-човечки на нещата, а не само от чисто медицинска страна на въпроса. Много стъпки са нужни, някои от тях са вече направени, ако щете най-вече за достъпа до антибиотици, защото този разгул, който го имаше в България, кой където му кефне. Така че даже не прекомерно Гърция, Кипър, Португалия сме на едни от първите места по употреба. Искам да кажа защо се съгласихме да си напартнираме тази кампания, защото се оказа, когато можем поне малко да съдействаме за това да се говори. Да си ги вземем. Слава Богу, след дълги обсъждания, поне това да имаш пряк и директен достъп по своя усмотрение до антибиотици, до голяма степен е избягнато. С електронните рецепти, с задължителното отпускане на антибиотици само срещу рецепта. И това беше важна стъпка, но не е единствената. За съжаление, продължава да расте антибиотичната резистентност горе-долу при всички бактерии, всички най-чести причинители и то към почти всички класове антибиотици. А те съвсем не са толкова много. Между другото, последните 10-15 години почти няма създаден нов тип антибиотик, който замести тези, към които вече има изградена резистентност. Така че проблема е много голям, отчитат го всички. Аз се спомням, че една среща на G8, това беше една от петте точки, отбелязани като най-големите световни заплахи. Това не се е променило, само че мерките срещу това са много трудни, защото не са в състояние нито едно министерство, нито една държава, ако само тя прави нещо да го промени. Изискват усилия в световен мащаб. Ами вие знаете, че Изпълнителна агенция по лекарствата има контролни функции заедно с районните здравни инспекции и при наличие на такива сигнали те могат да направят проверка и съответно да санкционират за неспазване на закона. Но да, съгласен съм, че не е много утвърдена практика да се връщат големи количества и те да минават на утилизация така, както го предвижда закона. И точно тази стъпка на индустрията е много важна в тази насока, макар и малка, макар и първа, е точно в посока на това да ангажираме колкото може повече институции и всички хора да знаят, че когато имаш вкъщи някакви залежали лекарства, не е редно да ги хвърлиш в кочето или някъде по полето или във водата или където и да било. Тъй като, между другото, има много интересни изследвания в западния свят на водата в реки, които минават през големи градове и там концентрацията на антибиотици видимо е значително по-висока, отколкото в околната среда. Което води ли до... Във всички случаи. Във всички случаи. Когато един причинител, даден бактерий, живее среда с антибиотична, с по-ниска концентрация, която не може да го убие, всъщност тя го кара да развие резистентност към него, да свикне с него, да живее с него и той да ни влияе. Точно тази. Да направим първите стъпки към това, да не замърсяваме околната среда с антибиотици и с други лекарства. И съответно, ако не ги приемат в аптека, какво да направим? Ами, точно това, което в момента правим е една от стъпките, да знаем къде да ги занесем, за да бъдат обработени така, че да са безопасни за всички. Надявам се и други компании, и на повече места, разбира се. Затова казвам, че е малка и първа стъпка. Естествено, че в три центъра в България, в три големи магазина не е достатъчно, няма как да покрие цялата страна, но пък е нещо, което и до сега не е правено и ако то се подеме като инициатива, съм сигурен, че ще има ефект.